Знаете ли какво ще случи? Нищо. И сега. Ето ви проблем. Знаете ли какъв е проблем? Проблемът е чисто човешки. Значи тук ми надуват теглата с процедури за безопасност. Аз съм го запасил всеки път по половин и аз го запасявам, свърши някаква работа, когато нея 5 минути. Идва колегата, казва, се, аз го правя. Всичко го спазвам. И накрая то нищо не се случва. За какво ме карате да ги правят тези работи? Той казва, то нищо не се случва, то е безопасно, за какво да ги правят тези процедури? Вижте колко е логиката. То нищо не се случва, е логика посока на това, няма нужда да се го запасява, то нищо не се случва. Това е като не да туриси пясък и те викаш туриси. Вижте, големи преса безопасността и се колкото повече изграждане култура на безопасност, толкова повече нищо не се случва, толкова хората почват да стават неглижиращи, тъй като то всъщност опасност няма и това са тъпи процедури, то нищо не се случва. И точно в този момент се случва. Що? Защото всъщност нищо не се случва. Също проблема с културата на безопасност е, че ако не сме устойчиви, с това казвам, менеджерите са много ключови в целият този процес. Защото хората много бързо се самозалъгваме, че поради това, че нищо не се случва, значи е безопасно, които са две абсолютно неверни неща. Тоест, това, че нищо не се случва, не го прави безопасно. Но като хора или нашите хора, нека да кажем нашите хора, които са полините, най-често това го приемат за даденост. То нищо не става, за какво ме караш да я нося тая каска, то нищо не става. Даде. Обаче, и всъщност то започва да работи срещу себе си. Колко отива до нулата, толкова повече нулата ни отблъсква на обратно. Защото всъщност то нищо не става. И ето и големия проблем. Защо е неблагодатна тази работа? Защото президентът отпада цялата тази ситуация. Видял съм колегата горе, качил се. Заварява нещо. Не се закачил плана. Виждам го, че наистина може да се подплъзне всеки момент. И му казвам, колега, безопаси се. Той се безопасява. Не пада. Не става нищо. И той не разбира, че се му спасил живота. Той е неблагодарна работа. Тоест, усилията в посока на безопасност са неблагодарни, ти не виждаш също, че някой защото ти е спасил живота, тъй като нищо не е станало. И тук за това говорим за изграждането на този менталитет и култура на безопасност, които трябва да надскочат тези човешки ограничения на начина, по който мислиме и всъщност да сме настойчиви, упорити, въпреки всичко, въпреки прекрасната ни нула, да продължим да е следва, защото нулата е в момента, който стигне нула, тя почва да работи срещу себе си, защото хората почват да неглижират правилата. Тъй като тая нула показва безопасност, тя не показва безопасност. Но те смятат, че показва безопасност. Нулата просто казва, до момента нищо не се е случило. Но работата ни не е безопасна. Работата ни не е станала безопасна. Тя също се дела безопасна. Няма така. И ето ми случая с, мисля, че го казвате, рутина. Някой от вас каза рутина. Си говорихме на почивката с ето тази самонадеяността на тези много опитните ни хора. Това е най-големия през безопасността. Знаете ли защо? Какво всъщност е рутината и е това нещо? Аз съм от толкова години. Рутината изглежда по този начин, точно така. Аз стои нещо го правя така от 10 години, не ми обяснявай, че от утре ми трябва каска. Много често има. Абсолютно. Аз това от това го правя така, то нищо не е станало и сега изличаме и процедура за тая работа. Аз за тази процедура съм го правил по-ми, Тема нахуй. Всъщност рутината, голям през рутината, тая самонадеяност на хората, знаете ли какво всъщност? Какво ще му каже за страхователя всъщност? Той ще му каже, виж, плати от пол години, казвам от 10. Така го правиш, така го правиш. Добре. Откъде знаеш, че си вярваш 199? Откъде знаеш? На първо. Тя баба се дава много простен вариант за ниво на програмата. Единствено това означава, че просто още не се навъртава в реалността. Няма безопасна работа. Това, че до момента се е разминало
И за това, че смяташ, че е безопасно, единствената причина е, че никой в живота не ни говори това очевидно, нямаме километража пред нас. Ти просто не си сигурен дали не си на 1199 и утре на 11 година може да стане белян. А рутината е подвеждаща. До сега нищо не е станало, значи е безопасно. За тая нула си говорим. Проблема с нулата. Нулата кара хората да стават пренебрежителни и това е големо. Не трябва да настояваме за нулата, не трябва да допускаме частта на нулата. Никога. Постигне ли се край? И ето е рутината. Просто здравата не казва, ако ти го борях, пич нямаше толкова самоуверен, но и ти го борях. Това така смяташ. Ето и тук идват тези наши много опитни слушатели. Те влизат на ниво твърде много опасно поведение, поради твърде голяма самоувереност, поради рутина, защото смятат, че го знаят. Те новите по се пасват, старите по не се пасват. Така. И тук влизаме на този втори ден, за който казвам моделите за поведение. Нали знаете една приказка, няма значение на какво учите децата, те правят това правите ви. Няма да ви кажа колко сте приятели, които сме в България. Това, което редовно чувам от служителите, мен ме побяват за неща, които шефа прави без никакъв проблем. Шефа може да ходи без каска, ама мен ме побяват без каска. Крайно недостатъчно, докато не промените културата и средата в компания. Правилата са толкова цялата работа. Твърде малко. И последното нещо, тъй като имаме 3-4 минути, искам още да отнема само. В тази посока да видите на къде може да тръгнем също в тази програма, когато говорим за вашето хора. Говорим се за егоизъм в безопасността. Едно от както казват тия честите неща, когато става дума защо не съм потупал другарче, най-често оправдание е когато се нека да се души. И това се чува често. Не го се позволява. Сега. И тук какво казваме? Аз съм се егоист за мене си, той да се оправи. Проблема обаче, че и тук има доста личен егоизъм, който ние нарушаваме, трябва да имаме това отношение. Освен екипната част. В същата тази компания, за която казах сондажната, от отчетите, които вече тези справки, освен тези 99,3%. 42% от случаите на тези инциденти, знаете какво друго има? 42%, почти в половината процент от случаите на инциденти. 99% свидетели, а в 42% знаете ли какво е? Косвени жертви. Други пострадали. Даже в много голяма част от случаите не